God bless you, Mr. President. Thank you. Thank you. Mr. President, ladies and gentlemen, first of all, thank you so much for your invitation and for your warm and kind words towards the Bulgarian people. Please allow me, Mr. President, to continue my speech in Bulgarian, the language of the people who, during the darkest years of European history, saved their fellow Jewish citizens. God bless. I will continue in Bulgarian as a high appreciation to the brave people of Bulgaria. Уважаеми господин президент Ривлин, дами и господа, първо искам да благодаря на президента Ривлин за поканата да посетя вашата прекрасна страна. Кодем кол, ани хоце леабия ет одати, тодати лекавотни си Ривлин, раято ми верет нехума, ле ефшерут левакер ета медина амеула азу. Да посетя държавата Израел, с която ни свързват искрено приятелство, дългогодишна история и стратегическо партньорство. Левакерата медина азу, микейванше кшерим ита, еле кшерим ле хаверут амитит, кшерим хисторим, вешитов пеула стратеги. Това посещение има своят символизъм, защото е свързано с отбелязването на две важни годишнини. 70-та годишнина от създаването на държавата Израел и 75 години от спасяването на българските евреи от лагерите на смъртта. Велебикура зе еш симлиют миохедет мишум ше у кашур бецион ироим шней ироим хашовим. 70 шана микум мединат Израел, 75 шана ми ацалат Йодей България. Приятелството между нашите народи бе доказано по най-категоричен начин в тежките години на Втората световна война. Хаверот бен шней амим охаха ба шанот ахи кашот тох маалах милхемета оламашния. Като президент на България, аз съм горд, че нашите граждани, българите, извършиха този безпрецедентен акт на спасяване на своите евреи. И не допуснаха нито един от тях да замине в лагерите на смъртта. Века не си Амедина, ани ГЕ, ше езрахей България, асуа ета маасея гадола зе, вело ишру ше аф ехат мия кейла еудит ба България олех ле маханота шмада. И по този начин ние записахме една от най-светлите страници не само в нашата, но и в европейската история. Векаха анахно рашамно ета дав ахи тов лорак бе история България еля бе история Европа бе улям. Затова ние днес с гордост отбелязваме заедно това събитие, но също така и заедно скърбим за всички тези евреи от Беломорска Тракия и Вардарска Македония, които не бяха български граждани по това време и които България не бе в състояние да спаси. Зато мере, че анахно миштатвим ба ируа азе, авал бе отозман, анахно шотафим бецар биглал кол еле еудей ми Тракия в Македония, че ло аю нетиним езрахим българин в ло аину месугалим ал ацалатам. Ние с интерес като народ сме следили развитието на държавата Израел от нейното създаване до днес. Аино бе ениян гадол кмо ам ба България, оквим ета питуах мединат Израел, мин кома медина ад ахшав. Вие се сблъскахте с много предизвикателства и много трудности,
но благодарение на последователните усилия на няколко поколения. Днес държавата Израел има ефективни институции и демокрация и развито гражданско общество. Ен сафек ше итмодаттем бе етгарим кашим меот бадаркем, авал זה עובדה שעכשיו, היום, מדינת ישראל יש לה מוסדות פתוחות וחברה אזרחית וסגסוק כלכלי. Принос за тези успехи имат и нашите българските евреи, които избраха Израел за своята нова родина, но запазиха завинаги жива връзката между нашите два народа. וגם אין ספק שלהישג, להשגת ההישג הזה, תרמו גם יהודי בולגריה שמצאו את מולדתם החדשה, אבל באותו זמן ניטרו את הקשר החי עם בולגריה. Днес държавата Израел представя един прогресивен модел за обществено развитие. היום מדינת ישראל מושגת את המודל прогресиви למדינות. Чийто успех се крие в обществената ангажираност на гражданите с качествено образование, достойно заплащане, инвестициите в икономика и сектори, където науката е гарант за висока добавена стойност. ולהצלחת הזו תרמו כמה וכמה גורמים חברתיים, שכר הוגן והשקעות והשכלה עלייה. Затова България отворена да продължава нашето сътрудничество, инвестиционният обмен, научният, икономически, търговски обмен. בשביל זה בולגריה מוכנה ופתוחה להמשיך את השיתוף הפעולה גם בתחום הכלכלי, גם בתחום ההשקעת וגם במדע וטכנולוגיה. Затова в нашата делегация, освен представители на българския парламент, имаме и представители на водещи компании от различни сектори на икономиката, от банковото дело, от търговията, от туризма. הסיבה הזו תסביר למה במשלחת הבולגרית, בנוסף של חברי פרלמנט בולגרי, יש לנו מנציגים לחברות בולגריות בבנקים, בהשקעות, בטכנולוגיה. И аз се надявам, господин президент, ние да насърчаваме с вас това сътрудничество. ואני משוכנע, אדוני הנשיא, שביחד אנחנו נעודד את השיתוף הפעולה הזה. А също така Израел като водеща държава в областта на високите технологии би имала интерес да инвестира и в потенциала, който има България в тези области, която се превръща все повече в център за информационни, комуникационни технологии, научни изследвания в Юго-Источна Европа. ומכיוון שישראל היא מדינה מובילה בטכנולוגיות גבוהות, אני משוכנע גם שיש עניין לישראל להשקיע בבולגריה, משום שבולגריה הפכה לאחד המרכזים המובילים בדרום מזרח אירופה בתחומים האלה. Абсолютно. Искам да ви уверя накрай, че като председател на съвета на Европейския съюз, България ще продължава да полага усилия за възстановяване на преговорите в рамките на близкоисточния мирен процес. А ние хоча ли адгиш, че бе кеонале кмо несият моецет ихот Европи, България тамших бе мамацеха ле имшехиот амаса оматан ле таалих шалом бе мизрах атихон. За намиране на трайни и ефективни решения, водещи до мир и стабилност в региона. Лемецият питахон барка има, вемшехи и батит. Вярвам, че ще продължим заедно да стоим твърдо срещу тероризма. Ани ме шухна, ше баяхат, а нахно нит модет неге да терор. И ще работим за повишаване на сигурността в региона и в света. Вегам баяхат на авод ле шипур абитахон баезор в Беулам. Убеден съм, господин президент, че тази визита ще допринесе за разширяване на нашето сътрудничество във всички области от взаимен интерес и ще се радвам да ви посрещна в България. Ани ме шохна, адони ЕМСИ, че бикура зе ти игром
להרחבת שיתוף פעולה בתחומים האלה, ואשמח לקבל את פני הוד מעלתך בביקור בבולגריה. Thank you so very much. Delegation, please enter the hall.